Програма а, Развитие на регионите ПРР, четвърто справедлив преход, а, вече бе, е отворена а, мерка за кандидатстване отново с, мер, с а, проекти за саниране. Те да. са почти идентични на предишните мерки, които бяха по плана за възстановяване и устойчивост. 100% е финансирането. Община стара Загора съвсем скоро ще обяви... Всички ли могат да кандидатстват първо да кажа? По принцип да. <къв> нали? а, като минималното изискване е 4 апартамента в една сграда с минимум а, повече от един собственик. Това е минималното изискване. Минималната сума е 50 хиляди, максималната е много висока, над 9 милиона. По тая мярка има 129 милиона. Не са много парите с оглед на това, че те са разпределени между всички общини в община Стара Загора. Тя е специално предназначена в област да, в област Стара Загора. Тя е специално предназначена за регионите, които са в преход от въглища да. към чиста енергия. И има още прилежащи общини около наша uh -huh. област, Стара Загора, около 10, които също са включени в лицето на Димитров, Хаско Сливен, Ямбул, Нова Загора, Казалък и така нататък, още 10 общини. Специфичното ма, които... кое е, само да кажете? Специфичното тази... в тази мярка а, е, че ще има приоритет в, в методиката за оценка на проектите, което е много важно, тъй като ще бъдат финансирани проектите с най-много точки. Т.е. ние сме в конкуренция с всички общини, за които споменах вече. Специфичното е, че ще има допълнителни точки и приоритет, който се дава на хора, които получават помощи по закона за социално подполагане за отоплителния сезон хора, които по закона за социално подпомагане получават социални помощи. Ако те живеят в този блок, той се доказва uh -huh. с изречение от регистрите или от социалните служби. Хората, които имат телково решение с минимум 50% или повече нетрудоспособност и хората, които работят във въглишния сектор нали, или в производството на енергия,